Здравейте, фенове на Bleach! Днес ще ви представя всички еспади и техните умения, елитните войници на Соския Айзен. Ако желаете да направя отделно видео за всяка една еспада и да обясня тяхната история, може да се абонирате и да харесате видеото. Започваме с еспада номер 9 Аруиньеро. Единственият гилен клас Менос след еспада. Аруиньеро има уникалната способност да абсорбира души и спомени, придобавяйки техните способности. Това го прави невероятно опасен, тъй като може да използва уменията на многобройни врагове, но зависимостта от течността в неговия стъклен контейнер е слабост, която може да го направи уязвим. Той също е много лаком, затова изгуби срещу Рукия. Resurrection формата му Глутонерия увеличава способността му да поглъща и контролира още повече души, правейки го непредсказуем и опасен. Еспада номер 8 Зелопора Гранс. Той е учен и изследовател и със своите знания в биология и химия той създава оръжие и провежда експерименти върху своите врагове. Може да създава клонинги и да анализира способностите на противниците си. Неговата слабост е, че ако не са подготви, много му е трудно да спечели битка. Но за сметка на това, той е много издръжлив с неговия Resurrection. В Resurrection формата си Форникарас, той създава паразитни копия на противниците си и възстановява тялото си чрез консумация на враговете си, което го прави изключително трудно за побеждаване. Също така с тези копия може да вади органите на опонентите си, също така и костите, и да ги чупи и да ги прави каквото си иска. Еспада номер 7 е Зомари. Най-бързия след еспадите благодарение на неговото съднито. Неговата уникална способност Прожиера му дава контрол над всичко, което се докосне с очите си. Той може да контролира движенията и волята на своите врагове, но арогантността му и прекаленото самочувственост често го правят уязвим на изненадващи атаки. Resurrection формата му Брожиера увеличава броя на очите по тялото му, давайки му още по-голям контрол, но също така изисква бързо взимане на решения. И сега идва един от любимите ми еспади. Еспада номер 6 Гримджал Джакерджа. Той е агресивен и свиреп боец, който обича битки. Бивш лидер на групата от Адхуджа с клас Менос. Гримджал е известен със своята ярост и воля. Неговата Resurrection форма Пантера увеличава неговата бързина и сила, подобно на пантерите. Той търси силни противници, за да докаже своята мощ, но неговото самочувствие често го слага в опасност. Има много да се говори за тази еспада, но ако искате да направя отделно клипче, пишете в коментарите. Еспада номер 5 Нейтора Гилга. Той е свиреп и устойчив войн с най-здравото херо след еспадите. Той е почти неуязвим на атаки, въоръжен с голяма коса от бягаща брадва. Той обича да се наслаждава на болката на своите врагове. Неговата Resurrection форма Санта Тереза му дава допълнителна двойка ръце и увеличава неговата мощ. Той наподобява малко Кенпачи Зараки с неговата арогантност и желание за битка. И сега идва любимата ми еспада. Еспада номер 4 Океора Цифър. Той е студен и аналитичен, известен със своето спокойствие и способността си да регенерира всяка част от тялото си, освен мозъка и вътрешностите. Resurrection формата му Мурсиаляго му дава черни криле и мощни енергийни атаки като Ланза Дел Релампаго. Той е единствената еспада с втора форма на своя Resurrection, наречена секунда етапа, която му дава още по-голяма мощ, увеличава силата и скоростта му, прави ги го почти неудържим. Неговата студенина и липса на емоции го правят един от най-обичаните герои в Bleach. Наистина заслужава отделно клипче, което да обясня неговата история. Еспада номер 3 Кир Харибел. Тя е единствената жена след еспадите и е известна със своята хладнокръвност и сила. Бивш лидер на Трес Бестиас, тя контролира водата и създава мощни водни атаки. Нейната Resurrection форма Рибурон й позволява да трансформира меча си в огромен акулоподобен меч. След битката в град Каркура, тя става царицата на Хуеко Мундо. Еспада номер 2 Бараган. Той е краля на Хуеко Мундо преди пристигането на Айзен, притежавайки способността да ускорява процеса на стареене и разпадане. Неговата Resurrection форма Ароганте му дава контрол над времето и разпадането. Също така го превръща в скелетоподобен крал с огромна секира. Той може да освобождава, респира мъгла, която ускорява разпадането на всичко, което докосне. За него най-опасното оръжие е времето и е прав, защото бива победен с неговата си сила. И сега идва еспада номер 1. И това е Койоте Старк. Той е най-могъчен и най-силен ранкар в армията на Айзен. Той е изключително силен и бърз и е известен със своя Spiritual Pressure. Старк може да разделя душата си, създавайки партньор, наречен Лилинет. Неговата Resurrection форма, Лос Лобос, му дава мощ и позволява да създава енергийни вълни и призовава вълчи създания. Много хора не са съгласни, че е еспада номер 1, но той не е показал цялата си сила. Но имаме още едно място.
това е спада номер 0 – Ями. Той е най-силният в своята Resurrection форма и е известен в своята огромна физическа сила и способността си да абсорбира Spiritual Pressure, увеличавайки своята мощ. Ями е арогантен и обича да се хвали с своята сила. Неговата Resurrection форма, Ира, го превръща в гигантски звяр с невероятна сила и издръжливост. Бавността му обаче го прави уязвим на по-умни и по-бързи противници. И това бяха еспадите, страховитите войни на Соския Айзен. Всеки от тях притежава уникални способности и сила, които ги правят изключително опасни противници. Надявам се, че ви е харесало това пътешествие в света на Блич. Абонирайте се за още видеа и оставете коментар кой е вашия любим еспада. До скоро!